8 са възникналите инциденти за последните 7 дни, при които се е наложила намесата на пожарникарите от районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Пазарджик. През отоплителния сезон се увеличава и опасността от възникването на пожари, предупреждават огнеборците. Специално за отоплението на твърдо гориво е да се използват стандартни отоплителни уреди, отоплителните уреди да са укрепени, кюнците също да са укрепени, да не се поставя в близост до уредите горими материали или лесно запалими течности, горими течности. Също така специално за децата да се пазят децата от да не попадат в близост до такива нагревателни уреди и до източниците за запалване, кибрид, запалки. Непочистените комини също са предпоставка за пожари. Почистването на комините принципно, ако не се почисти коминното тяло, вътре се получава нагар от смоли, специално от твърдо гориво въглища. Тези смоли се напластяват в коминното тяло и в даден момент от високата температура се самозапалват. Тогава вследствие на това самозапалване и горене започва много интензивно димоотделяне, висока температура и обикновено тогава може да се наруши целостта на коминното тяло. Ако се наруши целостта на коминното тяло или в близост до него има вградена дървена греда или някаква друга конструкция, която е горима, това може да доведе до запалване, по нашата номенклатура строителна неизправност, което да предизвика пожар и съответно значителни щети и проблеми на собственика. Предстоят най-светлите християнски празници, когато семействата се събират, затова апелът на пожарната е следният. Моя апел е да спазват мерките за пожарна безопасност, да наблюдават децата. Също има и много случаи с възрастни хора, трудноподвижни, които също са рискова група, да се наблюдават, за да не възникват критични ситуации и съответно пожари и други аварийни ситуации, които да предизвикат материални загуби и, не дай си Боже, загуба на човешки живот. При възникването на пожар незабавно напуснете помещението и се обадете на телефон 112, посъветвах още от районната служба.